Училище, мъчилище, направо сами вижте. По математика трудно уравнение, а по български учим за наречие. Става сложно, а по физика било противоположно. Нищо не разбирам и направо вкъщи се прибирам. Вече вкъщи добре хапнал, направо жестоко съм капнал. Отивам да легна с телефона в ръка и си казвам, че ще спя сега. Не беше дълго това щастие, докато не получих телефонно обаждане. Беше класната и вика, че съм забравил учебника си в стаята велика. Тръгвам от вкъщи, много ядосан, да почивам бях съвсем накосан. И сега от училище почти до вкъщи, времето реши много да се намръщи. И изведнъж като заваля, се чуде какво да правя сега. Без чадър, без яке, по тениска и къси гащи, взе, че и гърлото започна да ме дращи. И се наложи целия ден мама да седи до мен.